Здравейте, скъпи приятели! Стоян и неговата съпруга Сибел канят всички близки, роднини и приятели на сонета на техния син Чесур, който ще се състои на 31.07.2024 година в ресторант Тайгъра. За вашето настроение ще се погрижи оркестър Мега Груп и разбира се Андрей Русев. Заповядайте всички, ще бъде много весело и много яко. Поздрави! Така ми швейцарица. Стоян и Сибел. Искаме да поканим всички техни приятели, родини и близки да заповядат на свинята на техния прекрасен син Чесур, който ще се състои на 31.07.2024 година, град Пазарджик, ресторант Тайгър. Ние ще бъдем там и ще ви очакваме. Ми е жената, имам си всичко, праси душата.